Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Както вече сте разбрали от заглавието, днес отново дойде време да ви поговоря малко за поредния български автор. Именно ще си говорим за сборника с разкази «Да мечтаеш отвъд» на Алекс Ненов, който се издава от издателство «Изток-Запад». Мога да започна с това, че самата книжка е доста кратка, защото е 165 страници, а корицата е дело на Деница Трифонова. Не мога да кажа, че ми е една от любимите, но смело мога да твърдя, че много добре се вписва с цялостната история на всичките 19 разказа, които са вътре в самия сборник. «Да мечтаеш отвъд» е сборник с разкази главно на тематика научна фантастика и различен поглед над вярата. Но sci-fi-а като цяло не е моя жанър и тази книжка, този сборник си го взех първо, защото знам, че Алекс е написал продължение на разказът «Роди се злодей на Благой», който е от неговия сборник «Трансформации». И смело мога да кажа, че продължението «Еклесиаст» е много добро. Изобщо не беше това, което очаквах, но много ми харесва как Алекс е решил да продължи този разказ с отворен край. Втората причина, поради която прочетох сборника с разкази, беше това, че Алекс беше един от авторите, поканени на панела с автори на Литкон, и исках да бъда чел поне по едно нещо на всички автори и да мога така да ги дръпна на страни за 5, 10, 20, 30 минути или там колкото ми трябват, за да си задам въпросите и за да направя едни видеа, които да ви покажа във времето. Момента, в който мога да ви поразкажа малко за самите разкази, настъпи. И както вече казах, сборникът съдържа 19 разказа, които са предимно на научна фантастика тематика. Честно казвам, на мен много ми харесаха повечето от разказите, не всички, но повечето. Говорим за пътуване във времето, говорим за далечното бъдеще, говорим за завръщане назад във времето, за далечни галактики, за звезди, за нови видове, за това колко сме адаптивни, за това как човек реагира, когато види нещо ново. Смело мога да кажа, че един от любимите ми разкази е «Еклесиаст», който е продължение на «Роди се злодей» на Благо Иванов. Тук ще вметна един малък спойлер и то е относно разказа на Благой, а не разказът на Алекс. Благой ни разкри един свят, в който науката е така много стабилно развита и учените започват да клонират хора. В края на самия разказ ние не сме сигурни кой е злодея, който са клонирали и какво ще се случва в бъдеще. Версията на Алекс, която може да прочетем тук, е коренно различна от това, което си представях аз, защото е намесена вярата. Много ми хареса факта, че има разкази, в които Алекс описва Бог и дявола като една и съща личност, описва религията по много по-различен начин от този, по който сме свикнали да я виждаме и да четем за нея. Също така много ми хареса разказът «Топки». Историята се разказва за как земляните отиват на нова планета и искат да се устроят там, защото е близка до нашата, но има нещо, което не е окей за тях. И Алекс ни описва развитието на действието по много готин начин. Не искам... Много е трудно да се направи ревю на сборник с разкази, защото имаме, както ви казах, 19 истории, които са с дължина между 5 и 15 страници. И е много трудно да вземеш същината на един разказ, който е от 5 страници и в същото време да не го преразкажеш. Бих посъветвал
всички, които харесват sci-fi и не са чели този сборник с разкази, да си го вземат, да го прегледат. На мен ми хареса, казах вече, че аз не съм човек, който чете такава литература. Също така, много, много, много ми хареса разказът Мъглата и честно казвам, мога да кажа като топ 3, без да ги слагам на различните места от първо до трето, че разказите, които най-много ми харесаха от сборника, са Мъглата, Еклисиаст и Топки, но също много харесах и Рационалист, и Егоцентрик, и Неочаквана среща, Смъртоносна прегръдка, Стареца и звездите. Начинът на писане на Алекс е много лек, много под лек, разбирайте, лесно смилаем, дори да не е това вашия жанър. На мен лично всички разкази ми бяха интересни и не знам какво повече да кажа, без да ви спойлна. Надявам се това ревю да ви е харесало. Знам, че не дадох почти никаква информация, но както казах, много е трудно да се направи ревю на сборник с разкази, без да спойлваш каквото идея. И не ми остана нищо друго, само да ви кажа, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете един палец нагоре, ако не ви е харесало, един надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. А най-важното е да се четат български автори. И то добри. Чао! Ще се видим в следващото видео.